Ох, не бях правил това от доста време. Здравейте, приятели, аз съм Дан и това е видео. Каква е изненада? Скоро не е имало такива, а? Това видео е фоллъп на видеото на Крис, което ви препоръчвам да изгледате първо и след това да се върнете да изгледате моето видео. Аз съм Крис и ще разкажа история, която се развиваше в рамките на около 2 години и то е от началото на писане на песен до издаване на музикалното и видео, което ще се случи другия петък. Ето тук отгоре ще оставя линк, където може да отидете и да видите видеото на Крис, защото той обясни доста от нещата, за които аз ще говоря сега. И да, Ocean Eyes. Ако случайно живеете под камък, ако случайно не следите моя инстаграм или инстаграм на Крис или на Ели или на някои от 40-те човека, които участваха в проекта или на хилядите, които вече шерваха проекта, Ocean Eyes е музикално видео, което аз продуцирах, Крис режисира, както и спя, и Ели бе главната актриса и още една камара хора участваха в този проект. И basically искам да говоря за тези неща, защото Крис каза доста неща, доста хубави неща и честно, когато изгледах цялото видео, се разплаках, няма да го крия, защото все пак тук сме договорени за емоции в момента. Другата седмица излиза видеото, в момента е петък, вие сигурно гледате това събота или неделя. На 1 май излиза видеото в 8 часа в канала на Крис, в 8... Да, аз го казах 8 часа, браво Дан. В 8 часа в моя канал пък излиза мейкинга на видеото, като музикалното видео, ако искате може да отидете да видите трейлера му в инстаграма ми, също в канала на Крис. В инстаграма ми го има на две места, като пост с очи и в IGTV под номер 65, понеже всичките ми IGTV са номерирани 1, 2, 3, 4, 5 и Ocean Eyes трейлера е номер 65. Та, Крис в неговото видео каза супер докосващи неща, цялата история basically на това как се стигна до Ocean Eyes, как стигнахме до момента, в който имаме музикално видео. Защото, вижте, Ocean Eyes, както той каза, е част от Lemon Girl EP-то. И Lemon Girl също бе песен, която аз снимах, и в началото на видеото може да видите надпис, който пише Directed by Дани Лиев. Всъщност не е точно така. Ще говоря малко относно роли, кой какво прави и такива работи, понеже смятам, че толкова много хора направиха толкова много неща и много тях ще бъдат неоценени, така да е, недооценени. Трябва просто да го има това видео. Просто трябва да го има. В Lemon Girl нямаше режисьор, така да го кажем. Lemon Girl не беше толкова музикално видео с история, колкото просто пеене. И Крис просто седеше на разни места и пееше, свираше и какво принципно си прави като цяло. Свири и пие, щях да кажа. Браво, Дан. Свири и пее. Както и аз снимам и едитвам. Това са просто животите ни е така. Всички давахме идеи, там бяхме няколко души, бяхме аз и Крис. И това е. Аз и Крис. Само това. Имаше още трима души. Единият беше Сава, който снимаше мейкинг в първия ден. И другия беше Алекс, който снимаше мейкинг втория ден. И разбира се, с Филен, в чийто апартамент снимахме. И това е. Мейкинг, грубо казвам, има някакво видео, може да го видите ето тук отгоре, но има някакво видео. Докато в Ocean Eyes всичко беше много по-различно. Аз трябваше да бъда продуцент на видеото, а Крис трябваше да бъде негов режисьор. И това е. Имахме един куп хора, за които сега ще си взема телефона, от който си гледам колко време записвам. Абсолютно нямам никаква представа защо си спрях записа. Ще си отворя в Google Drive кредитите, защото наистина кредитите са супер много. Литерали супер много и дълги. И ще говоря за всички хора от този списък, като просто ей така си закача телефона ето тук отстрани и просто ще поглеждам и ще говоря за хората, защото са много. Йей. Нямам нищо планирано какво да казвам, всичко го казвам както ми дойде, just saying, предсно знаете във всичките ми видеа, всичко е планирано, изпипано, детайли, както видите в момента е кочена в нас. Просто седнах е така в колко е, 12:04 е така, то няма да се види на камерата, но 12, то се махна, 12:04 е така, не знам дали се е видял, ако се е видял яко. Story и screenwriter. Крис е човека, който измисли историята. Аз съм човека, който визуализира историята, така да го кажем. В смисъл, човека, който направи историята от мисъл в нещо, което вие да гледате.
И границата между двете е много тънка. И както Крис каза в неговото видео, това е история, която е супер дълбока за него. Но нещото, което аз не очаквах, защото аз съм слушал Ocean Eyes много пъти, защото имам като файл в компютъра, слушал съм си, имам я в телефона. И honestly, не ме е докосвала чак толкова, защото текста ме кефи, но не съм влизал в някакви разсъждения за него. И както и да е, не е имал никакво значение за мен, буквално. До момента, в който стигнахме до историята и Крис ми разказа историята, нали, че иска... Спойлър! И аз бях такъв като... Окей, правим го! Като реално, нали, това е частта на Крис да измисли цялата история. И тук идва моята част, в която трябва да измисля примерно хронологията, кое, кога ще се случи, защото всичко беше идеи. Крис, между другото, еблата, защото има супер много идеи. Супер яки идеи по-скоро, защото всеки може да има много идеи, но ако не са яки, няма смисъл чак толкова. Докато Крис... Мега яките идеи, смисъл този клип е така, obviously без него нямаше случай. Но в мига, в който аз започнах да превръщам неговите идеи, ще си вдигна лакниците, както се наричат. Но в мига, в който започнах да превръщам неговите идеи в хронология, в нещо, което има последователност и смисъл, което може да бъде разказано и разбрано. Това беше мига, в който почнах да приемам проекта по-навътре. Защото, да, песента на Крис, идеите са негови. Факт. Това е неоспорим факт. Обаче клипа и цялата продукция някак си станаха мои. Не че ги притежавам или нещо такова, но повлияха изключително много на моя живот и някак си от ситуация, която се е случила на Крис, предизвикала написването на Ocean Eyes, нали, на цялото Lemon Girl EP, и след това заснемането на музикално видео за тази песен, ние стигнахме до етап, който цялото това нещо създаде драма в моя живот и след това последваха депресии, овертинкване, all the time. Побърках се, разбирате ли, месеци, сигурно 2 или 3 месеца, аз не знаех къде се намирам след това. Нали, първият месец е ноември, в който снимахме цялото видео, снимахме на 2, 3, 9, 10, 16 и 17 ноември. Това бяха датите. 6 снимачни дни. Нещо, което не казах, не знам дали го казах. Едночасов мейкинг ще излезе в моя канал, буквално един час видео, в което целият процес на Ocean Eyes, толкова е огромен процесът, че е един час мейкинг. Видеото ще излезе по същото време, в което ще излезе музикалното видео, т.е. в 8 часа. Не знам дали го казах, както и да е. Беше супер дълбоко за мен и още по време на снимането на клипа, в първите 2 дни, аз се бях филмирал супер жестоко, защото реално това е целта на всеки. И ще си го кажа, защото не искам да крия абсолютно нищо. Целият проект е 0 лева. От към бюджет. Бюджета на целият проект беше 0 лева. Не сме имали бюджет, всеки който е давал пари ги е давал от собствения си джоб. И тук идва момента, в който евалата на всички, които участват, защото никой не е бил длъжен. И нещо, което аз казвам на абсолютно всеки, който работи с мен за без пари, защото аз пресно имам два начина на работа. Един е когато работя за клиенти и имам мои приятели или иначе казано колеги, които работят заедно с мен и тогава всички ядем. Или другия вариант е когато правим нещо креативно, нещо интересно и никой не взима никакви пари от това нещо, никой не печели, просто се забавляваме, кеф ни е и така нататък. Нещо, което казвам на всички. Ако се навиеш да правиш нещо за без пари, не дей да се оплакваш от това, че го правиш за без пари. И го прави така, сякаш го правиш за пари. Защото, каквото и си говорим, хора, в смисъл, парите са едно от главните движещи неща при хората днес. Особено сега в това извънредно положение, което живеем. И при положение, че правиш нещо такова, музикално видео, не можеш просто да кажеш, еми добре, ще дойда, ще направя нещо. И да отидеш и само да мрънкаш за това, че оф, много време вече, оф, искам си хора. Защото не ти се плаща. Нямаше нито един такъв човек. Абсолютно нито един от всичките хора, които бяха там, или поне аз лично не съм чул, ако имало тъпо, но мисля, че нямаше, който да е казал каквото и да е думичка за пари. Това не се е говорил. И това е яко, защото всички наблегнахме на изкуството. Всички наблегнахме на чувства, емоции, креативност, усещане, всичко това. Защото, честно да ви кажа, писна ми малко от всичките комерциални проекти, по които работя. Особено последък толкова много комерциални неща правя. Не комерциални, но за клиенти, така да го кажем.
И не ми остава време изобщо за YouTube, както вие виждате. И тази година ще е леко по-пуста от предната, за което се извинявам предварително. Но ще има яки неща. Не казвам, че ще има яки неща. Та казвах, че писна ми. Литерали, и исках да направя нещо готино, нещо яко, защото грехота е да имам всичко това и да не го използвам за да творя, за да изразявам себе си. Все пак, аз за това съм YouTube, аз обичам да изразявам себе си. Смятам се за интересен човек, поне, и смятам, че имам на какво да науча хората, и смятам, че трябва да го правя. И ето, правя го. Искам да се уверя, че снимам, защото им чуш, че не снимам. Този проект събра мега готини хора. Има един специфичен човек, на когото много искам да благодаря, и това е Анди. Ще говоря повече за него в клипа. Анди е режисьор. Пиче е супер талантлив. Това е може би най-талантливия режисьор, когото познавам. Защото идеите му просто са... Е така, смисъл... Нека ви дам един пример. Всичките шевове по ризата ми са броя на идеите, които този човек има в главата в първите 10 секунди, когато му кажете някаква ваша идея. Вау, това е доста, смисъл, не мога да си го обясня. Завиждам искрено на Анди за неговия талант и потенциал. Анди работи в индустрията от, може би, повече отколкото аз съм на тази планета време. В смисъл, аз съм на 17, не съм сигурен точно от колко време е в индустрията. Та Анди просто заеба всичко, което имаше да прави и дойде на сет при нас, защото имахме супер скапана ситуация и тя беше, че аз и Симо се скарахме и Симо си тръгна, Симо е асистент режисьора на Ocean Eyes и ние, буквално беше ни трудно, защото да, аз мога да съм режисьор, мога да съм асистент режисьор, мога да съм, каквото си поискаме, така, буквално, но не мога да бъда това заедно с всички останали неща, които правех, нито пък Крис, нито пък Ели или който иде от останалите. Трябваше човек, който да се занимава само с това, защото това не е второстепенна роля, това е главна роля. Анди просто дойде и спаси положението, буквално, защото имаше много напрежение на събрало се и главно беше, защото бяхме всички много ядосани от факта, че няма да свършим за два дни, просто тъпо ни стана факт. Беше тежко, но се справихме. Хей, относно ролите, говоря повече за роли в момента, защото знам, че повечето от вас са доста насочени към фотография вече и ви интересува, така че значението на това да си знаеш мястото на сет е... Трябва! Просто трябва! Нека просто спра да говоря чак толкова за какво се е случило, защото това ще го видите в мейкинга, който ще излезе. И имайки предвид, че сме в извънредно положение, че не излизаме и че си седиме вкъщи и че нямаме какво правиме и че аз няма да качвам кой знае колко вида скоро, какво ще правите? Така, гледайте го един час, е смисъл, лягайте го, гледайте по цял ден сериали, аз стига, така. Започваме от най-важните роли, които в случая бяха, разбира се, моята и на Крис. Аз бях продуцент, Крис бе режисьор. Продуцента е най-важната точка в всяка една продукция. Затова се казва продукция, а не режисукция или оперукция или каквото и да е. Какво прави продуцента? Продуцента намира хората. Продуцента вижда този оператор. Продуцента вижда този режисьор. Продуцента вижда всичките тези неща, всичките тези хора, техните умения и най-вече преценява дали да, той може да е супер добър, обаче не за тази продукция. Или може той да има мега яката визия като режисьор, обаче не тази визия, която на нас ни трябва. И рано това прави продуцента. Намира всички хора и също така и спонсори, партньори, занимава се с маркетинга и събира всички и ги кара да правят нещо. Това е. Принципно, човека с историята се свързва с продуцент и дава реално своята история и казва: пич, прави изкуство, искам това да е яко, давай да го правим. Както и стана случай, Крис ми даде своята история, повери ми отговорността да продуцирам Ocean Eyes и смятам, че се справих доста добре. Той пожела да бъде режисьор и с пълно право, смисъл не смятам, че има човек, който би могъл да бъде по-добър режисьор именно от Крис за този проект. Само той знае как го е преживял и това не е нещо, което може да се разкаже, но може да се покаже. И затова избрахме, нали, аз да бъда продуцент и той да бъде режисьор. Следователно, нали, той да бъде
obviously сценарист и аз да бъда скринрайтер. Като сценариста е човека, който пише историята, който измисля историята, а скринрайтер е човека, който я визуализира, който я прави на хронологично. Това не го ли обясних вече за точно тези две роли? Както е, преминаваме натам. След това имаме оператор. Естествено, нямаш как да не бъда аз оператор, защото толкова важна продукция нямаш как нито да я поверя на някого, нито да накарам когото и да било да я направи, защото това е доста работа. Аз за без пари не би го направил. Ако бях трето лице, за без пари не би го направил. Но най-малко всички сме приятели и всички търсим изкуство. И това е причината по-рано да спомена Анди, защото на него също е писнало от клиенти, работа, скука, едно и също нон-стоп. В смисъл, аз съм от няколко години в тази сфера, а той е от години в тази сфера. В смисъл, да. Схващате, на него още повече от мен му е писнало. И се нави буквално да дойде и даде сърце и душа, за да се получи. Той ни даде и дим машината, между другото. И осветленията, които счупихме. Но това е друга тема. Карма! Баде! Много тъпо място, сериозно. Не използвайте пури, за да осветявате пот. Само това ще кажа. Реално операторът също е супер важен човек. Той е човека, който реализира всичко, което останалите правят, което продуцента събира хората да правят, което режисьора иска визията му да се случи, което сценариста си е представил и чувствал, което скринрайтера е влагал времето и труда да създава това, кога се случи, това как се случи, защо примерно това да е тук, това да е тук, това да е там, така нататък. Разбирате. След това идват ролите на асистентите, които са, не бих казал второстепенни, но айде да го кажем за случая второстепенни роли. Именно асистент-режисьор и асистент-оператор. Докато режисьора се занимава с креативната визия и чувствата, асистент-режисьора е този, който дава насоки и който комуникира с режисьора, и след това, докато режисьора си представя, визуализира вселената, асистент-режисьор казва начало и снимаме и кът и марк и всички тея, които сте чували по някакви документалки или в телевизия или където иде. Също така, нали, примерно, ти правиш това и така нататък. Асистент-операторите правят фокус, сменят обективи, занимават се цяло с поддръжката на техниката, нека така да го кажем, въпреки че не точно така, но така да го кажем. В смисъл смяна и всичките работи. В нашия случай беше по-скоро различна ситуация, коренно различна, но пак беше асистент-оператор, но не точно. Рано това, което моите асистенти правеха, бе да, нали, обвисли да ми помагат с смяната на техниката и нейната поддръжка, с пренасянето и с това да пренасят мен. Не, това би било сложна задача и не бих искал да бъда на място на човека, който ще го прави. Крепяхаме къде ходя, как ходя, защото аз снимам и аз не гледам. Носа ми почна да се запушва, така че просто ще си увелича климатика, защото буквално носа ми започна да се запушва. Асистент режисьори бяха Симо Янди, а асистент оператори бяха Крис и Васето, които ще видите в мейкинга. И тук идва момента на хората, които реално се занимават с това нещата да се случат както трябва, а именно продъкшн асистентите, които са реално, замисляйки се логически, асистенти на продуцента, но не точно. Работата на продъкшн асистентите basically е да правят каквото трябва, в смисъл каквото може човек да го направи. В смисъл, човек за всичко, така да наречем, общак. Буквално. Дам ви пример, снимахме един кадър на стълби, които са в центъра и ще видите в мейкинга, отново казвам. Нямаше как да го снимаме без продъкшн асистенти, защото това са хората, които спираха хората да се катерят по стълбите. В смисъл, просто за една минута са така, като моля ви, изчакайте, не слизайте по стълбите, просто моля ви, изчакайте за малко. И това са няколко души отгоре, няколко души отдолу на стълбите и хора, които нон-стоп са така, като ало, спираме ли, ало, да, спираме. Ама не, чакай, той каза, че няма, ама не, сега ли, как, о, боже, това е сложно. Даже да му кажеш, отиди и вземи ядене. Това също, това е важна роля, всички роли, защото ние нямахме време за яден. Примерно на моменти някои хора ядяха, аз в повечето време седях гладен, защото просто бях, аз правя това, аз трябва да направя това. И се лишавах от супер много неща, лишавах се от почивка, лишавах се от сън, лишавах се от ядене. А принципно един човек му умалява, когато седи цял ден без ядене, камо ли когато цял ден има активност.
енергия изразходва и така нататък. В нашия случай, нали, аз търча с Ронин в повечето моменти, особено на кадрите. Спойлер! Спойлер! Нямаше много ядене тогава. В киното общо взето, всеки прави нещо, което е важно. Иначе нямаше да е там. В смисъл, в големите продукции има бюджет, не се харчат пари за неща, които не са нужни, и не би изхарчал човек пари за да плати на един човек, примерно, който да му носи ядене. В смисъл, всичко е нужно. Всичко е необходимо. По-рано споменах мейкинг, какъвто също имаме, а именно целият състав, който правеше видеа, заради който има видео мейкинг, което вие ще гледате. Първото видео в канала ми за почти 7 години, което не съм правил аз. В смисъл, аз съм го монтирал и отсветявал, но не съм го снимал аз. Аз съм снимал някакви примерно малки влог части, които просто говоря на камерата, и само това. Всички биролове, всички... Ще видите, ще видите. Мейкинга също е доста важен, защото особено в случая аз държах задължително да имаме мейкинг. Както споменах, това беше изключително емоционален проект за мен и за Крис. Изключително докосващ, защото приемайки реално да продуцирам този проект, аз се хвърлих в ямата заедно с него. И той заедно с мен, реално заедно се хвърлихме в ямата. И този проект стана общ между мен и него, защото... Защото да! Хората, които ме познават, знаят, че аз съм сантиментален човек. Аз държа на спомени, на усещания, на добре прекарани моменти заедно с приятели и това да бъдат увековечени. Това е една от основните причини да се занимавам с това изкуство, с фотография и кинематография, защото обичам да увековечавам и реално да превръщам моментите в спомени. Толкова хубави емоции от толкова много хора, защото вече някои хора го гледаха, които са участвали в цялата продукция. Мисля, че нямаше човек, който да е видял мейкинга, който на поне един момент да не се е разплакал. Ще разплача такова хубаво. Огромно е много хубаво. Огромно е много хубаво. Не мога да се разплача. Ти се разплака. Да, да, не е така. Ево, да му правим. О, бой. О, много е хубаво. О, не мога. Беше наистина много докосващ проект. Беше доста дип. И се радвам, че го имаме увековечен, така че мейкинга също е много важна част. Това е извода, който стигаме. Всичко е важно, basically. Стигаме до спонсори, партньори и всички, които помагат за случването на проекта на местата, на които той иначе не би могъл да се случи. В нашия случай това бяха Sony, Photosynthesis, Коста, Цецо и Анди. Това е. Sony и Photosynthesis ни дадоха техника, моите добри приятели от Коста ни дадоха да снимаме там, Цецо и Анди ни помогнаха с осветление, като Анди, много ти благодаря, братле, е така дим машината, която ни даде, направи всичко толкова по-добре изглеждащо, и толкова много по-ефектно, просто благодаря на всички, просто продължаваме. И ето тук вече стигаме до актьорите. След всичко това, което изредихме, видеото вече е 50 минути, това трябва да го кътвам, не знам как. След всичко това, което изредихме, стигаме до актьорите най-накрая. Те са буквално последната част. Ели, крайно време бе да я спомена. Главната актриса на музикалното видео. Ели, как си жива по-точно? Ели преживя супер много. Най-вече студ. Супер много студ. Защото тя е супер леко облечена. Крис също го спомена в клипа. Също така тя трябваше да... Спойлър! Да, между другото искам да отворя една скоба, в която да кажа, че ако трябва да се определя като роля в цялата тази продукция, не като роля на сет, а като роля на персонаж, аз съм ония, когато всички го мразят,
Този, който се държи супер гадно с всички, който... Оня, който не знаете защо се държи гадно, искате просто да спре, просто да не ви занимава с глупости. Аз съм човека, който нахалстваше на всички, защото исках всичко да бъде перфектно и всички ме мразеха. Всички искаха да ми счупят зъбките във всяка една секунда. Има хора, които съм сигурен, че още ме мразят вътрешно и че ако ги питам да участвам нещо, биха отказали. Само заради това колко гадно се държах. Но не точно гадно, а гадно спрямо безкомпромисно, защото реално не правих никакви компромиси, така да правех, но само когато бе... Когато нямаше никакъв друг вариант. Иначе казано, аз бях най-безкомпромисната кучка, която може да има. Защото исках всичко да бъде една перфектно и то почти стана. Целият екип мразеше общо взето. Защото нон-стоп казвах отново. Минава вече много време. Още, всичко да стане, всичко трябваше да стане. И стана, вижте колко е яко, толкова много труд, защото не може да се вкараш в целият този филм, да правиш толкова много неща, толкова много хора да ангажираш, просто аз не мога да се поставя в позиция, в която съм накарал хора да ми се доверят, да направя нещо и да не го свърша. Може ми отнеме 5 години да го свърша, но ще го свърша. И много хора, които са си чакали снимки от мен, в смисъл приятели, бих потвърдили това нещо. Крис, най-вече, Крис, толкова отговорен се чувствах спрямо него, че на моменти го взимах по-насериозно от него. Буквално. С него много се карахме на тази тема. И радвам се, ако трябва да съм честен, че се карахме толкова много, защото станахме доста по-близки. И се опознахме много повече. Знахме колко еднакви и едновременно различни сме, но повече еднакви за емоционално спрямо изкуството, което правим. И двамата го правим супер навътре и заради това се карахме толкова много. И между това е причината и двамата да правим видео, разказвайки ви какво се е случвало. Без радно да ви даваме кой знае какви спойлери. Така че, емота, гледате така супер много дълги видеа, които не ви дават никаква информация за actually нещо, което го гледате. Поздравления! Разбира се, това е в забавния аспект на нещата. Разбира се, научавате доста неща. Но, нека продължим. Та чувствах се супер отговорен спрямо Криз, защото да продуцираш музикално видео на човек, който е изтърпял много, за да стигне до този момент, е тежка отговорност и ако се бях провалил, е така щях се метна от някъде. Буквално щях да се метна от някъде. Не, щях да се заразя с коронавирус, буквално. Нямаше как това да се случи. Знаех си, че ще стигнем до момента, в който всички ще ме мразят, в момента, в който ще бъда крив на всеки, дори ако трябва всеки ще се изпокара с всеки, но това трябваше да се случи, за да се получи този проект. Ако се бях държал добре, видеото нямаше да се получи толкова добре. Нямаше да стане толкова красиво, с толкова перфектни кадри и моменти просто имаше, в които аз търсех правилното движение на камерата, просто не примерно от ляво надясно или нещо такова, а конкретен начин с определени шейкове или начин на шейкване, такива дребни детайлчета или пък примерно ръце и всякакви дребни неща, които просто правят продукцията. Спойлър! Дали мачва точно на вайба? Защото буквално в мига, в който аз влезнах в тази моя депресия, за която по-рано споменах, аз буквално влезнах 100% в този проект. 100%! 1000! Напълно! Актьори! Това беше нещо, за което говорихме. След това идват второстепенните актьори и няма да ви казвам какви са те, защото ако ви кажа буквално ще разваля магията от това, да чакате, за да разберете. Те са 12, само това ще ви кажа. Те не ни трябваха да бъдат актьори, те реално не бяха актьори, мисля, че нямаше нито един актьор от всички, които бяха. Имаше артисти, които нали са примерно музиканти или фотографи от второстепенните актьори, но нямаше актьори реално тук. Ще ви излъжа. И май е това, всичко от към роли, хора, които нали реално са участвали в този проект и снимам ли още да снимам? Супер! Благодаря! Само това мога да кажа, ще чуете повече конкретни благодарности в самото видео, защото там също делих едно стабилно време, в което благодаря специфично и конкретно за всяко едно нещо на всеки един от хората, които участваха в проекта. И това е. Благодаря, че гледахте. Не знам колко дълго е станало видеото. Записът е час и 4 минути вече. Но финалното видео се надявам да е максимум половин час. Отново, ако не сте гледали видеото на Крис, където той обяснява за историята за Ocean Eyes, реално емоционалната част от всичко, какво правите тук, в края на моето видео, без да сте гледали него, след като ви казах, гледайте го, за да гледате това видео. Отидете и се абонирайте за канала на Крис, защото
Там ще излезе Ocean Eyes, когато е готова. А, между другото, само набързо да ви кажа, направих си филтър в Instagram, който е мега якия и скоро ще има още, които да са още по-яки. Но, basically, какво представлява? Махам си грейдинга, за да видите това. Сега ще сложа малко цветови корекции. И върху това, сега, това е дефолт вашата камера и това е с филтъра. Яко, а? Отидете го използвате в Instagram. Това беше всичко, хора. След седмица ще станем свидетели на история. Като нека да напишем тази една заедно, като всеки един стане съпричастен, отиде в канала на Крис, когато музикалното видео излезе и удари лайк, напише коментар за това какво е почувствал. Видеото е направено така, че всеки, който го гледа, да го разбере по различен начин и почувства по различен начин. Което между другото е също едно от нещата, които не споменах, което беше супер трудно за направяне, не от към заснемане, но от към измисляне. Абе, направихме го мега якото. Всеки ще го почувства по различен начин. Не ви казвам, ходете да напишете: човек, беше мега якото видео, много е яко, еволта на всички. Може да го направите, разбира се, но предпочитам повече да видя коментар от типа на мен същото ми се е случвало. И мисълта, че има и други хора, които са минали през такова нещо, ме кара да се чувствам по-добре и има надежда за хората по този свят, просто защото... Да, просто всякакви коментари, хора. Искаме да чуем вас. Искаме да разберем, защото това го правим освен за нас и за вас. Тази продукция, това музикално видео, тази песен, всичко това е от нас за вас. А сега, понеже и аз съм човек и искам поне една стотинка видео, това видео, понеже е така, правих го сигурно 5 часа, не знам, тук ще ви кажа колко. Изгледайте тази реклама. За хората с AdBlock това е било много ловко, както и да е. Използвайте промокод DAN за 36% отстъпка на всички продукти в Desktop.bg, както и DANCAT за 10% на всички продукти на RockCAD. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника, каквато в момента има около мен, можете да си закупите от Photosynthesis и им кажете, че DAN ви изпраща. Последните инстаграми, който е dan.da.lev, също и втори ми инстаграм, в който качвам before и after снимки. Имам и трети между другото, в който качвам лични снимки, но ще ви става самия го намерите в инстаграм. Аз бях DAN, вие бяхте моите приятели, моят хора, ако не лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете към банката и stay hyped for Ocean Eyes! Чао! Това е? Не е толкова приятно без осветление, нали? Да.